Добро настроение, така настроени сме да отиваме да вземем това, което изпуснахме в Разград. Успяхте ли така да преодолеете лошия старт и смяната на обстановката, доколко може да помогна? Лош старт. Нормално са и по-големи отбори от нашия състезатели лошо, така че не смятам, че е станало нещо страшно. Въпросът е утре да покажем това, което можем и така да вземем своето. А вие как имали сте разговори, как си обяснявате тези два неудачни мача с това, че много футболисти ви напуснаха и че имате нов треньор и че ще ви трябва време ли? Как си обяснявате тези неща? Това е съвкупност от доста неща. Все пак напуснаха ни доста футболисти, дойдоха доста нови футболисти, смени се треньорския щаб, нов стил на работа. Доста хора така заради националните отбори започнаха по-късно подготовка. Така че смятам, че все още не сме на 100% готови и може би това оказва някакво влияние. Скарали се на защитата пред себе си, особено не бяха убедителни в матча с Литък? То всеки случва да не е убедителен. Аз съм бил мачове, които не съм бил убедителен, така че при нас няма караници. Има разбор, на който се обясняват грешките. Разбираме си и се стараме да ги изчистим. Каза, че има нов стил на работа. Колко време ще ми е необходимо да свикнете с този стил? Доста по-различно ли работи Рибейро в сравнение с това, което преди това е било и при Стоев и при Дерменджиев? По-различни са тренировките, доста интензивни, всичко е с топка, доста добри тренировки, доста интензивни, което се нрави на абсолютно всички в отбора, но просто когато никой не си работи в такъв стил, е малко по-трудно да свикнеш. Смятам, че вече така всички привикнаха и надявам се още утре да се видят резултатите от нашата работа. Феновете привикнаха с лудите мачове, общо взето. Има ли такова усещане? Ами, при нас в Европа, общо взето, нямаме един нормален мач, така че смятам, че и сега се получава така. С това така малко държиме на ногти нашите фенове и не само феновете, самите нас. Но пак казвам, надявам се да вземем своето. Все пак сме доста по-класния отбор и нямаме оправдание, ако отпаднем от отбора на Милсами.